Здравейте, аз съм гласът зад кадър на Marathon Stranger и днес искам да направя един много бърз и експресен анбоксинг на Razer Nabo X. Не го свърлих много добре, ще го фърва пак. Razer Nabo X. Уау, почти ми се получи. Razer Nabo X, както може би знаете, е Smart Band, смарт гривничка на Razer. Това реално има втората гривничка, първата е оригиналното Nabo, което има дисплей и което все още продължава да не е налично на българския пазар, докато това е второто, което е по-евтино. Всъщност това е от гривничките, които не са някаква измислена китайска марка. Това е може би най-евтиното, което може да се намери на българския пазар. То просто няма дисплей. Има 3 LED светлинки, които ще погледнем сега. Но вече е налично в България, за разлика от оригиналното първото Nabo, което продължава да не е тук все още. И няма никаква яснота кога ще се появи. Това е кутийката, видяхте, има Nabo X Smart Band надпис на нея. Това е вътре, имаме тук инфо за гривничката, какво може да се прави с нея и така нататък. И нека да погледнем какво има вътре. Доста приятно опаковано, както виждате. Имаме си една лепенка на Razer. Така. Снимка на гривничката и нещо. Послание от Мин Лян Танг. И това е как се ползва нещото. Сваляте си софтуер за iPhone или Android и бла. Тук има как работят нотификациите и тъй нататък. Така, и накрая имаме кабелчето, което е доста яко. Виждате, това е USB. Това е нещо, което се включва в гривната. И всичко е зелено, изглежда яко. И сега самата гривничка. Това е самата гривничка, която доста лека, гумена. Тук имаме логото на Razer, което изглежда много приятно. И е с регулируема дължина, така че може да си го променяте. Тук трябва да се виждат ледовете, когато се включи. И тук се щраква кабелчето за зареждане. Някакси. Има ли посока? Има посока, да. Штрак. И това е всъщност Bluetooth. Това нещо се вади. Хоп. И всъщност това е сензора, който върши цялото смятане и неща. Това е гумената кришка, която е гумена. Имаме 3 дупки за ледовете и това е. Това е гривничката. Наистина ми е интересно да видя какво са направили Razer. Аз до сега не съм имал досек с това чудо, но пък за сметка на това съм тествал почти всички смарт бандове налични на нашия пазар. Така че определено ми е интересно да видя как ще се представи тази гривна спрямо другите. Това беше съвсем набързо Razer Nabo X. Аз съм гласът зад кадър на Marathon Stranger и до нови срещи!